Пречиствателната станция за отпадни води на Червен бряг е разположена на левия бряг на река Искър, тук в землището на село Горник, като разгърнатата застроена площ на обекта е над 3124 квадрата. Строителството на обекта е почти завършено. Това твърди инженер Вацова, контролираща техническото изпълнение на пречиствателната станция. Изграждането на пречиствателната станция за отпадни води на града е изградена на базата изчисление 15 000 еквивалентни жители. Включва изграждането на 16 подобекта, строително-монтажни работи, както и изграждането на довеждаща комуникация, която включва довеждащ път, довеждащ водопровод и довеждащ електропровод. Всички тези неща са включени ново изграждащи се, почти приключили на строителната площадка, както и проектиране, доставка и монтаж на оборудване, автоматизация, обучение на персонала, който се извършва от изпълнителите и предаване след необходимите изпитвания по норми, наредби за предаване на такива обекти от втора категория на възложителя, в случая община Червен бряг. От страна на строително-монтажните работи, пречиствателната станция е на 90% приключило. Всъщност, както и виждате, обслужващите пътища на самата площадка, както и довеждащия път, са на етап преди асфалтиране. Проектирането, доставката и монтажа на оборудването е също на 90% и са с готовност за приключване до края на годината. Инженер Павел Климан е представител на словашката фирма Водохосподарке Стабви, отговаряща за доставката и монтажа на оборудването. Започна с думи на благодарност за добрия синхрон в работата с българските си колеги от АТ Инженеринг 2000, с които заедно изпълняват проекта. Я ще хочу сказать, что я благодарю българским строителям, с которыми мы сделали соединение компаний, нашей компании Водогосподарские. Благодаря на българските строители, с които направихме нашето сдружение. Нашата компания Водогосподарски Стабви има над 60 годишен опит в тези технологии, а с българските строители се работеше много добре, за което още веднъж благодаря. Технологически отвори. Още раз хочу сказать благодарю. Кажете повече за това, какво е това оборудване, достатъчно качествено, модерно ли е и различава ли се то от пречиствателните станции, изградени в другите големи градове в страната? Но это, как сказать, это оборудование обязательно качественно, которое пользуется в всем, бих сказал, мире, по български свете. Качеството е задължително. Такова оборудване използват в целия свят. Тук специално има оборудване от няколко фирми. Немско, също наше словашко производство, както и френско. Това е най-доброто, което се предлага в момента от тези марки за такъв вид технология. Это е самая наилучшая, наихубавейшая технология, которую можно пользовать в этих марках. Инженер Климан ни описа на достъпен език и самия технологичен процес на пречистване на отпадъчните води. Утаяване, биохимично пречистване и повторно утаяване, последвани от различни методи за обезвреждане на утайката. От довеждащия колектор замърсените води попадат тук, в тези така наречени биобасейни. Тези устройства представляват биохимични реактори с непрекъснато действие. В тях постъпващите за пречистване води се смесват с активна утайка при непрекъснато подаване на кислород. Тук протичат аеробни процеси на разграждане на органичните вещества. После сместа от водата и активната утайка постъпва във вторичен утаител за утаяване под действие на гравитачните сили. Следва уплътняване на излишната утайка под действие на собственото й тегло в първичен утайкоуплътнител, а след това уплътнената утайка постъпва във вторичен утайкоуплътнител, където допълнително се стабилизира в така наречените открити изгниватели или лагуни. Така стабилизираната утайка може да се смеси с пръст и да се използва като материал за запръстяване върху битови отпадъци. Градската пречиствателна станция има едно от най-модерните оборудвания за контрол и наблюдение. Благодарение на автоматичния режим на управление ще може да се упражнява постоянен контрол на параметрите по време на протичане на процесите в различните съоръжения – температура, pH, влажност, налягане, концентрация на вещества и микроорганизми.
тук е може би мястото да кажа и имената на фирмите, които участват в Обединение водни съоръжения, благодарение на които сме на този етап на изпълнение на проекта. От страна на изпълнение на строително-монтажните работи е софийската фирма АТ Инженеринг 2000, която изпълнява грубия строеж, и от страна на словашката фирма Водогосподарки Ставби Словакия, които се занимават с доставката и монтажа на оборудването. Специално заради подходът към станцията е изграден и новопроектиран довеждащ ведомствен път, който представлява отбивка от пътя за село Горник. Площадката на обекта е оградена с ограда от метална мрежа с стоманени колони. Предвижда се също изпълнение на защитен оазисен пояс от дървесни видове с минимална широчина от 15 метра, който ще обгръща площадката между линиите на застрояване и границите на имота. По проекта е предвидено още оплътняване и оформяне на територията с нови дървесно-храстови, иглолистни и широколистни растения, озеленяване на площите с оглед осигуряване на ефективна изолация на пречиствателната станция и редуциране на вредното влияние на миризмата от токсичните отпадъчни вещества, отделяни в процеса на технологична преработка на отпадъчните води в пречиствателните съоръжения. Самия факт, че тази станция е пред приключване, говори за изграждането и приключването на един екологичен проект. Очакванията са след реализацията на този голям проект да се повиши качеството на съществуващите ВиК услуги и същевременно с това да се намали отрицателното въздействие на заустваните отпадъчни води в река Искър. Но най-важната цел, залегнала в проекта, е, че с пускането в експлоатация на пречиствателната станция ще се прекрати изхвърлянето на замърсени отпадъчни води в приемника на реката. А така се изпълнява и директивата за пречистване на градски отпадъчни води и всички международни конвенции за опазване на река Дунав и на Черно море. И всичко това би звучало чудесно, ако нямаше един голям проблем. На този етап пречиствателната станция не може да бъде тествана, защото все още не е завършена линейната част по проекта, така че довеждащия колектор не може да достави мръсната вода. Големия проблем в случая е, за да започне изпитването и последваща експлоатация на пречиствателната станция, е необходимо доставяне към пречиствателната станция на мръсна вода, която би трябвало да се осъществи след преминаването на река Искър от страна на изпълнителя на линейната част по проекта, което до момента не е осъществено. И се надяваме в средата на другата година най-късно да бъде направено. Просто нещата са вързани. За да може да бъде предаден обекта, да бъдат изпълнени изпитванията, както и осъществяване на обучението на персонала, всичко това е свързано в крайна сметка с мръсната вода, която трябва да влезе в пречиствателната станция, за да заработи тя на 100%. Това, за съжаление, са последствията от забавеното финансиране от страна на оперативна програма «Околна среда». До тих пор най-големейша грешка е, to надо сказать, что мы окончим этот объект, но жалко, что не будем ему спробовать, что не будет мръсной воды. Ние ще завършим този обект, но жалкото е, че няма да може да го изпробваме без наличие на мръсна вода. Това е най-големият проблем. Пробите ще ги направим с чиста вода, но жалкото е, че този обект няма да работи на 100% за жителите на Червен бряг. И все пак надежда има. Надяваме се тук до края на месеца да започне финансирането, за да могат да продължат работите, както по пречиствателната станция, които са на крайен етап на завършване, така и по линейната част в града.